сега, дами и господа, ще ви покажем как се махат ципите и се слагат на едно филе. Махате ето така и после добавят ето така. Да стане филето бяло. Правиме контрафиле по джихадистки. Така. И после спокойно има с какво да го захванаме, да не бягат жилките, защото са много важни. Джихадистите обичат това. Сега минаваме